съм аз на тази земя. Ще се покланям на тебе, ти си моя му единствен сън. Ще те хваля винаги, докъде съм аз на тази земя. Ще се покланям на тебе, моя Бог си ти единствен сън. Исуса, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Исуса, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Хваля винаги, докъде съм аз на тази земя. Ще се покланям на тебе, ти си моя Бог, единствен сън. Ще те хваля винаги, докъде съм аз на тази земя. Ще покланям на тебе, ти си моя Бог, единствен сън. Исусе, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Исусе, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Исусе, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Исусе, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Исусе, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Исусе, ти си сия, милостив и благ, на те ще служа завинаги. Бъди благословен, моя брат. Сашо, заповядайте да хвалите Господа, братя. Халелуя. Емануил. Много искам да халиш Господа тази вечер. Нека братята да пеят, след това се подготви, брат. Знам, че го хвалиш от дълбочините на сърцето ти. Алелуя, милостта ти е голяма, Исусе. Брат, Немчо, заповядай да хвалиш Господа. Любовта ти е безкрайна, Господ Исусе. Боже, моля те за моя брат, Господ Исусе. Моля те тази вечер, Боже. Ти да го посветиш, ти да го изцелиш, Господ Исусе. В тебе е нашата надежда, Исусе. Милост да покажеш, Господ Исусе. Благословен да си, Татко. Слава, слава даваме на тебе, Татко. И ти благодариме, Татко. Боже, покланяме се на Тебе, Господ Исусе. Татко, заставай Ти тази вече пред Тебе, защото крити съм са, Боже. Издигаме нашия брат, Боже, пред Твоите святи нозе, Татко. И Те молиме, Господ Исусе, и вярваме в Тебе, Господи, че Ти ще го изцелиш съвършено, Татко Исусе. Боже, ние не се съмняваме в Тебе, а се доверяваме изцяло на Тебе, Господ Исусе. Ти си нашата надежда, Ти си нашата опора, Господ Исусе. Връщаме се към Тебе, Господ Исусе, и се покланяме на Тебе, Господи, защото Ти си жив и реален в нашия живот, Боже. Благословено да бъдем, Тато Царю Мой.
Обичаме те, Господи. Слава, отдаваме на Тебе, Татко. Благословено да бъдем ето Ти, Царю на небето и на земята, Татко. Ти си ни създател, Твой образ и подобие, Татко Исусе, мой Татко мой. Боже, моля Те, Господи, за Твоето подобие, Исусе. За моя брат, горе Боже, Татко Исусе. Да бъде възстановен и царе, Татко Исусе. Благословен да си, Татко мой. Нищо мене заслужи на милост моя, те си даде. Будро кухавнято дева ме на родинкато. Нищо мене заслужи на милост моя, те си даде. И кудрам хохал йом ту, дева ме на родинкам ту. Тери ми госте ма, тару везе, ки кала гясла. Тери любове ма, Тери любовте ма, таро везе казинјасла. Тери любовте ма, таро везе казинјасла. Боже, моля Те, Господи Исусе, Ти вижда сълзите на моите брати и сестри, Господи, Татко Исусе. Боже, ние знаем и вярваме, Боже, че тези сълзи ще ги пребъдеш в радост, Татко. Благословено да бъде името Ти, Царю мой, свят и достоен си, Татко. Няма какво да се върнем освен към Теб, Исусе. Ти си верния и достойния, Татко. Покланяме Ти се, Ти се доверяваме и цяло, Татко мой. Че нашия брат Боре ще прославя, ще издига и ще хвали Твоето и свято име, Татко. Благословено да бъде името Ти, Царю. Милост, милост просим от Тебе, Татко мой. Слава, слава на името Ти, Царю. Нищо ме е на да служина. Милост манге те си даде. Будрам хохал йом тут. Дела ме на родин йом. Нищо ме на заслужи. Наистина, Боже, не заслужи. Милост манге но поради твоя любов. Дева ме на скърби. Тери ми Боже, таро везе хантам гасман. Тери любове ма, таро везе Тери милост дева, катаро везе ти калгя сла. Тери любов дева, катаро везе пазинья сла. Хайде, пастор Каси. Хайде, брат. Хайде, брат Емануил, заповядай да хвалиш Господа.
Алилуя. Преди да започнем да хвалиме Господа, искам да ви кажа нещо. Знаете ли, съединението прави силата. Нека тази вечер всички заедно да издигнаме гласа си към Господа, да викаме към Него, защото Той изцерява, Той освобождава. Той прави невъзможното възможно. Нека всички тази вечер да се изправиме, да хвалиме Господа. Искам да ви кажа, че хвалението е много важна част. Когато Павел и Сила бяха в тъмницата, за тях изход нямаше. Дори началника на тъмницата заповяда да им стегнат краката по-силно, да ги връзват по-здраво. И знаете ли, през нощта казва Словото, започнаха да хвалят Господа, правеха вериги с веригите си ритъм и хвалеха Господа. И докато хвалеха Господа, вериги се разкъсваха, окови се разчупваха, крепости падат, когато хвалиш Господа. Нека всички заедно да станеме, да издигнеме Господа, защото Той заслужава. Господи, аз те моля за моя брат, Господи. Татко, аз го въздигам пред Тебе, Господи. Аз мъмрям тази левтимия в мощното име на Исус, да не дава плод. Изговарям изцерение върху Него и Неговия живот, Господи. Господи, аз те моля, Татко, тази кръв, която се проля на Голгота, Господи, да тече в Неговите вени, Господи, да тече в Неговите артерии, Господи. Моля те, Господи, помазанието на Святия Дух, Татко, да струшава всеки един хомот в живота му, Господи, да разкъсва всяка една верига, Господи, всяка една крепост да падне в мощното име на Исус. Всяко едно проклятие, Господи, разрушава в името на Исус. Дадена ми е сила и власт. Изповядвам изцерение върху Него и Неговия дом. Татко, аз те моля, Господи, прояви милостта си, Татко. Моля те, Господи, Ти си Бог, който изцеряваш, Господи. Ти си Бог, който освобождаваш, Татко. Това, което е невъзможно за нас, Господи, с нами вярвам, че всичко е възможно за Онзи, който вярва в Господа. Господи, Твоето Слово казва, Татко, молитвата на праведния ще избави страдалеца. Господи, моля Те, Твоето Слово казва, Татко, че ако извършил грехове, че Ти ще го въздигнеш. Татко, аз Те моля, Господи, съгрешил моя брат. Прости му, Господи, не търси му оправдание. Търси ме Твоята милост, Господи. Прояви милостта си, Господи. Моля Те, Татко, Господи, при кого да отидеме, Господи? Само Ти имаш думи на вечен живот, Господи. Само Ти си Бог, който изцеряваш, Татко. Ти си Бог, който освобождаваш. Няма подобен на Тебе, Господи. За любовта ти, за милостта ти, всеки.
прояви милостта си, татко. Господи, знам и вярвам, че небето отворено, Господи. Изливай от духът си, Господи. Изливай, Господи, от помазанието си, татко. Моля те за моя брат, Господи. Чашата му да прелива, татко. Благост и милост да го следват през всичките дни на живота му, Господи. Моля те, сърце чисто се твори в него сега, Господи. Духът си постоянно обновявай в него, Господи. Не се отделяй от присъствието му, татко. Моля те, Господи, обърни лицето си към него, Господи. Осияй живота му, Господи. Твоето слово казва да те призоваваме в ден на напаст. И ти ще ни избавиш, Господи, ние ще прославиме. Призоваваме те за нашия брат, Господи. Викаме към тебе тази вечер, татко. Моля те да ни чуеш, изтерителю. Моля те, Господи, прояви милостта си, татко. Нека всички заедно да му кажем, издигам теб. Издигам те, само те. Издигам те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Всички благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, за милостта ти всеки ден. Благодарим ти, татко. Да, Боже. Сестра Милада, издигнеш глас към Господа. Нека да продължаваме да се молиме. Нека да продължаваме да се поклоняме на нашия велик цар. Халелуя. Благодариме на Бога за това време благоприятно с Господа. Искам тази вечер да насърча всичките тук на това място. Обърнахме се към Господа да питаме каква е волята за Боре. Каква е Божията воля за Боре? Ние знаеме, че когато сме във волята на Господа, тогава Бог се движи. Тази вечер ще искаме Бог да се движи в живота на Боре. Не емоцията ни. Ако щеме 24-7 да крещиме, повярвайте ми, ще искаме тази вечер от Господа. Волята на Господа бъде в живота на Боре. Защото Неговата воля, когато е на човека, нищо нечисто не може да се допре до Него. Нека тази вечер да се смириме пред Господа. Нека да чакаме от Него отговора. Тази вечер да мокнеме Той да говори. Духът Му да се движи. Имаме нужда от Божия Святи Дух. Имаме нужда от Божието присъствие. Не от нашите емоции, знаеме Словото, но тази вечер, 2 дена съм подред в молитва за моя брат Боре. Чувам духа си на третия ден. Знам, че на третия ден Бог ще се движи там. Знам и го вярвам това. Защото съм в очакване.
Но какво искам да казвам тази вечер на църквата? Повярвайте ми, знаете ли, докато седех там най-отзад, тогава това слово дойде до мен. Словото, което държи приятелите на Боре. И това е неговата група, която се движеше мощно в духът на Господа. И това слово дойде към мене, когато паралитика трябваше да го пуснат, да отварят покрива, за да го спуснат и Бог да го освободи, да го изцери. И той стана. Тази вечер ние сме с вяра и с това слово. Прилагам това слово тук на това място. Защото всички сме удряни дълбоко в сърцата си. За Боре. Имаме болка, обичаме го, почитаме го като наш брат. И тази болка ще усилва вярата ни към Господа. Повярвайте ми. Удрянето ни от врага ще ни направи още по-силни. Ще се справиме чрез духът на свят, чрез духът на Господа. Защото без Божия дух ние нищо не правиме. Но знаеме, че Бог ще възстанови това служение. Бог ще възстанови тази групичка, която се движеше мощно в духът на Господа. Точно когато трябваше да бъде в квартал факултета, няма да забравя това молитвено шествие, да застава срещу този огромен дух, дух на тумор и на рак. Тогава Бог мощно употреби тази група. Те бяха деца малки, но Бог ги употребяваше заради делото си, за да се прослави чрез тях. И днес, тази вечер, повярвайте ми, буквално ги видях всичките съкрушени, как отварят този покрив и вкарваха Боре пред нозете на Христос. И вярвам, че Бог се движи тук на това място. Повярвайте ми, знам, че Бог на третия ден ще направи чудо с Боре. Знам, че Бог ще почва да се движи там, а ние ще бъдем свидетели на телото на Господа. Защото Бог сътвори Боре по своя образ и подобие. И Боре ще служи на Господа с дух и истина. И вярвам, че Боре ще бъде един мощен служител на Господа. Не само да е студио Боре Мюзик, ами там ще има една промяна. Бог ще изтрие това и ще пише слуга на Исус Христос, изпълнен чрез помазанието на Святия Дух. Бог, когато се движи, променя имена, променя фамилии, променя движение, променя всяка една ситуация в живота. И днес, тази вечер, е благоволението на Исус Христос да говори. Аз го вярвам това. Аз го вярвам това тази вечер. Благодариме на Господа. Отче святи, тази вечер, заставайки пред Твоите нозе, Господи, и моля, Господи, святи Татко, за Твоята воля и за Твоето благоволение, Господи, святи Татко. И хиляди думи да говоря и каквото да направя тази вечер, Господи. Ако не е благоволението Ти, волята Ти върху Боре, аз по-човешки нищо не мога да направя. Но тази вечер, заставайки с тази малка вяра, колкото е носи напово зърно, пред носете Ти, Господи, святи Татко, пред Твоя престол, Боже свят. Те моля в името на Исус, Отче, да покажеш милост и благодат. Моля Те за Твоята воля върху живота на Боре, Господи свят и Татко. Господи, когато Ти се движиш, всичко мълчи. Когато Духът Ти се води, Господи, над водите, нека тази вечер, Господи, да бъде ден първи. И всяка една тъмнина да покрие чрез духа Ти, Господи, святи Татко. Аз Те моля да бъде светлина в живота на Боре. И всяка една сивота, Боже свят, нека, Господи, да стане светлина. И всяко едно отчаяние тази вечер събарям в името на Исус. Тази вечер Те моля, святи Дух, в името на Исус. Аз Те моля Ти да се движиш във всеки един. Аз Те моля, святи Дух, нека всяка една молитва да бъде чрез духа Ти. А ние, Господи, святи Татко, смъмряме плътта си тази вечер пред Теб и издигаме духа Ти, Господи. Издигаме духа Ти тук на това място да се движи във всеки един. А ние да бъдем свидетели, Боже, на духа Ти. В името на Исус.
В името на Исус днес изговарям това слово. Марк 16. Ти казваш, Господи, и даде им сила и власт да стъпат на змии, на скорпии. И тази вечер, Господи, заставайки със словото ти, Исус, защото словото ти е вярно, истинно. И тази вечер, с тази сила и власт, в името на Исус, в името на Исус, дух на лехкемия ти заповядвам, защото силата и властта ми е дадена отгоре. Заповядвам ти в името на Исус да напуснеш живота на Боре. Анулирам всяка една фалшива диагноза в живота му. И издигам те, Господи, като глава в живота на Боре. Защото словото казва, Господи, че мъжът е глава, а Христос е над мъжа, а над Христос е Бог Отец. Нека да се движи, Господи, твоята структура в живота на Боре. Нека да се движи, Господи, духът ти. Нека да се движи благодата ти. Нека да се движи твоето благоволение, Татко, тази вечер. Нуждаеме се от тебе, Татко. Нуждаеме се от тебе, Боже. Ние сме удряни, Господи, чрез ситуацията, Татко. Но знаеме, Боже, че след всяко едно изпитание идва силно помазание. В името на Исус, ние чакаме Твоето помазание, Твоето благоволение тази вечер. Чакаме от Тебе отговор, Господи. И знаеме, Боже, че Ти, Господи, ще се движиш, а ние ще мълчим. Господи, знаеме, че във всяка една буря Ти си я смърмираш. И тя мълква пред Тебе и пред Твоето присъствие. И тази вечер, Господи, аз Те моля, нека да дойде мира Ти на това място. Боже, направи нова вечер с ново движение, Господи, чрез духът Ти, Татко. Нуждаеме се от Тебе, Боже святи. Нуждаеме се, Господи, от Твоето присъствие. Ти искаш промяна от нас, Боже святи. Ето не пред Тебе тази вечер, Татко. Нуждаеки си от Тебе, Татко святи, от Твоето присъствие. Нуждаеме се от Твоето присъствие тази вечер. Изпълвай със слово, Господи, моите брати. Защото заставайки с меча на духа, ние победиме врага, Господи. Тази вечер Те моля, Господи, за Твоите мощни ангели, Господи, святи, Татко. Архангел Михаил и Гаврил, Господи. Нека Гаврил, Господи, моля Те в името на Исус. Изпрати го да ни дава вест за Боре, Божи святи. Нека да получиме, Господи, Татко, святи отговор. Нека да има всяка една молитва отговор, Татко. Моля Те, Боже мой, нашите молитви да не бъдат празни тази вечер, а да бъдем изпълнени чрез духа Ти, Татко. Молиме Те в името на Исус. Аз знам, Боже, че Той изцелен. В Исусовите рани Той изцелен и възстановен. Аз Те моля, Боже мой, ако молим се в този момент вяра, прибави му, Татко. Ако Господи в момента и си го видял там някъде, стояш и чакаш от Теб, аз Те моля, Господи, Ти да го изпълваш. Аз Те моля, Ти да го изпълваш. Но да бъде волята Ти, Татко. Никой не може да застава срещу Твоята воля, тази вечер. Молиме Те в името на Исус Христос. И казвам амин, Татко. Алелуя. Брати, сестри, Бог да благослови. Още една песничка и спираме. И ще продължаваме да се молиме за моя брат Боре. Не знам утре Бог какво ще нареди. Може би ще се събереме пак, ама не знам точното място. Пред Борето ще се събереме. И утре, докато Господ не дава победа, няма да спирам. Adorai,
Stop.